Познали тази гума? Firestone Roadhog 2. Караш почти всеки ден до работа, градско, уикенда, извън градско, до вилата на почивка. Точно за това е направена тази гума. Сигурна, на разумна цена. На мокро не се шашка. Клас А, най-високата оценка по евростандарта. Кратък спирачен път, реакцията е стабилна и воланът ти е под контрол. На сухо, мека, тиха, сигурна. Колата ти не подскача, караш спокойно, пътуваш приятно. Тиха ли е? Така е проектирана, че да намалява шума, дори да караш върху асфалт, който звучи като шкурка. А колко издържа? От Firestone казва, че издържа до 20% повече спрямо предходния модел на Roadhog, което означава повече километри и повече стойност за парите ти. Цената на гумата е по-ниска от Michelin, Continental и другите големи имена. Усещането е сходно. Към днешна дата гумата се предлага на цена от 125 лева, което е истински баланс между цена и качество. Пресен дот, за поръчки и информация пиши налично или се обади на посочения телефон. Бърза доставка в цялата страна. Издаваме фактури над 50 марки гуми в наличност. Drive Safe гаранция, всичко 6.